има ли още вариант за съставяне на правителство с третия мандат и какви ще бъдат действията ви, ако президентът реши да връчи третата папка на вас? Ами ще ви отговоря така, както ви отговарям последната една седмица. Ние смятаме, че трябва да отидем на избори веднага. Не знам защо постоянно се предъвква тая тема, че ако третия мандат дойде пред нас, може да се случи нещо по-различно, това, което не убедим. Партиите, които не се държат на думата, се казват ППДБ. Те са тези, които, включително и ГЕРБ, които казват едно, 8 часа друго, след това пак първото, третото, четвъртото. Днес разбрах, че Кирил Петков е казал, че може би ще върнат неизпълнен мандат. Това е станало сутринта, да почакаме до 3 часа, може да го усени нещо друго, да обядва някоя пица, като вчера преди изказването си и да ти не струка пълно. Добре, големият въпрос е обаче, дали изборите трябва да се две в едно. Това голям въпрос го зададете на президента Радев. Според нас е по-добре с това в едно, по простата причина, че чисто организационно и финансово ще бъде по-добре с държавата. Вероятно ще има и по-голяма избирателна активност. Знаете, че избирателната активност напоследък е ниска, така че колкото повече хора тия, толкова по-добре за крайния резултат. Така че според нас би било добре да е 2 в 1, но отговорността е в президента. Господина Йорданов, очаквате ли всъщност да върне пълна папка Николай Денков до 3 часа да размисли, все пак да не върне празен мандат? Сега първо към радиото, дали очаквам да го даде на нас? Според вас кой ще получи? Кой ще получи? Нямам представа. Когато бяхме на консултациите с президента, той не е наметнал изобщо нито той, нито неговия екип като смета. Там разговорите бяха за ситуацията и ако нали мандата бъде в съответната политическа сила, в случая с нас, когато съм били на преговори, ние как бихме поступили, ние го казахме това, което казах на вас сега и казваме едно и също. Еми, разбира се, ние отдавна казвам, че трябваше да има избор. Още преди 9 месеца. Дали Кирил Петков сега ще дали върне, няма да направи номера на ГЕРБ? Мандат и да върнат пълна папка, въпреки всичките им изказвания до момента. И ми могат да постъпят като ГЕРБ. Не знам, би било забавно за всички. Нас не знам дали ако това е някаква практика, някой път и ние да занесем една пълна папка, вътре да напишем Макрон, примерно казано. Вие сте предлагали такава папка? Не сме предлагали. И после премиер имало е такава? Така ли? Вътре хората, които бяха предлагани, имаха ли съгласие да бъдат вътре или нямаха? Това е, така че ме слушайте какво говоря. Говоря за вкарване на хора в папка за министри, без те да са изразили желание. Това не сме правиш. Вие очаквате ли конституционна криза, когато ако теоретично, разбира се, всички от листа откажат да бъдат премиери? Ами да. Освен това, те и да не откажат, има също още една опция, която може да ми се стовари на главите и президентът не е видите, съгласен с състава да, на ще видите тогава какво ще стане. Да, това мисля, защото на президента му е даден списък от 10 човека, основно с ГЕРБ. Това разбира се, титаните на месото от ППДБ, които са безкрайно добри юристи, най-добрите в света, направиха това, дадоха на ГЕРБ възможността да имат служебен кабинет, защото са умни. Казвам, че не, цели Стою и Христо, там са титан до титана. Нали? Съжалявам, че Лена я нямаше, за да направят още по-голяма умнотия, да не кажа глупост. Та президента Радев, след като му връчат някои от всички тия, по принцип може да не подпише. И какво правим тогава? Връща се в Народното събрание. И в този състав Народното събрание, какво може последва според вас? Как ще се случи? Това е доказателство. Колко отвратителни, грешни и конституционни промени направиха същите тези. Ако някой ще вкара страната в криза, а това са ППДБ, те вкараха в криза с... Първо направиха правителство по най-безпринципен начин. Второ, крадоха 9 месеца и направиха бюджета на с дърма в момента. Години наред оправяме нещата, които натвори Асен Василев. После изиграха унизителния танц, моля ви се вземете му за булка, няма значение, че сте му употребили, аз искам отново да служение за вас. И за финал имаме конституционни промени, които могат вкарат страната в конституционна криза и всички да берем плодовете на това. Пак казвам, това са най-добрите юристи в Вселената. Препоръчвам им да се изселят в други държави, да нанесат същите поражения и там, защото на нас не стига толкова. Благодаря.